им късват лепенката показно. Ото там, ако сложиш по чистачката, няма да има. Да, точно. Да, ако искаш ще залепя. Да. Аз ще залепя, ама се чуя чистачката да не е да има. Слави е майстор. Моята бърши постоянно. Май по-хубаво тук. Не, там от другата страна е по-хубаво. Чистачката ти идва е така някъде. Славчо, ти преди март месец ги демонстрира как стават. Ванко стига прави компромати. Защо от задното гледало? Що е урок? Как се лепи лепенка? Летка май по-хубаво тук долу да сложим. Тук е на джама, че не сме да Тук ли? погледнем. Да, там по-добре. Няма гешна за нея. Той гледа, защото много като гръбни и да ги вижда по пазара ще остана. Не виждам лепенката на моите. Снощи, Геле, сприготви малко е. Гледане снощи гонките в София. От кой взимаха Май не успех да го заредя. от бат Коци. Бях на... Ето е дете в телефона си. Казвам, и веднага писах им в Софийската група, викам, какво правите? Викам, вижте само тук някой познат. Ти пък да то кому взимат интерес с едно и две. Те има едно също като Ето едно и две, ма вътре кой има сложено? Правен ли? Едно кадрата. Едно момче. Чудо на технологията. Пък аз съм редовен. Това защо ти идва? Аз наскоро разбрах, че имало 19 едно и две. Ми се струва 1.4, че едно го влачи пък. Колко е двойка? 19 мотора. И аз те се очудиха, ама било 1.2, 50 или някъде там коня. Моето, защото 1.4, 58. Не, 1.4, не е 60. Моето е 58. Енерджито, ако има нещо пукнато, да, ама... Моята специална 1.4 бензин, моя инжекция е 58 За км. път горят от 91 година никакъв мотор. 90? Моето е 90. Първата фаза. Да, някой ми спомена, че имало... Старата маска. Старата е там. Някой ми спомена, че имало 1.2. Още по-малък мотор от него. Аз мислех, че му е най-малък. Селят по поле се селепат. Железо. Няма работа. Сега за зла беля някой, аз не знам, ама на нашия паркинг много хлапета, вярвай ми, ще взема да ходят. Те? Такива и Моето оцеля една година. Ай, ще купая, да, като не стига. Фаща се за чистачката. Ай, спри, пауза!